Twitter och överallt är det familjen. I Rädelse, i Vankov, i... Aha, videopropagare. Martin Dimitrov. Gata. Въпрос е, че ако някои от тези партии на местно ниво се сблъскат като кандидати за кмет на София, това може да влуши политическото здраве в парламента. Защото така или иначе битката за власт е битка. Политическа битка в София не възпроизвежда парламентарната формула. Кандидата на Борисов рискува да доведе